Здравейте. Чакай малко. Тази наша гостенка е тук от много дълго време. Тя е китова акула. Казва се Надежда. Надежда? О, сериозно? Тя е много късогледа и трудно се оправя в обкръжението си. О, ето я и самата нея. О, Надежда? О, ти си риба! Чакай, какво? Хей, здравей! Ще ми помогнеш ли? Добре, ще плувам с теб. Извинявай! Кой? Синьото балонче ли говори? Помогни ми, изгубих семейството си. Семейството си? Това е дълга история, честно казано не си я спомням. О, че тъжно. Горката! Съжалявам. Лош пловец съм. Не виждам добре. О, плуваш красиво. Не бях виждала такъв интересен стил. Благодаря ти! За нищо! Чакай, кажи го пак. За нищо! Дори? Да. Дори? Да. Дори? Да. Дори! Да. Бяхме приятелки! Не. Дори, аз съм Надежда! Познаваш ме? Ами да! Говорихме си през тръбите като малки! Приятелки от тръбите сме! Така ли? О, толкова си красива! Значи знаеш откъде съм? Да, от сектора за открития океан си! От този за открития океан? Значи мама и тата са там! Бързо! Ще ме заведеш ли? Малко е трудно за един кит да се разхожда тук. Може ли малко по-тихо там? Боли ме глава. Кой е този? Съседът ми Бейли Ага. има травма на главата. Знам, че говориш за мен. Мисли, че е с увредена ехолокация, но чух докторите да си Ето говорят. ме тук. Той си е съвсем Чувам здрав. всяка дума, която казваш за мен. Какво е холокация? С главата си Бейли издава особен звук и ехото му помага да открива неща надалеч. Но явно все още се лекува. Ето говориш за мен. Наистина нямам ехолокация. Няма да бъде този разговор. Не Ударих мога. главата си много силно в океана. Виж колко е подута. Главата ти трябва да е голяма. Нали си белуга? Ехолокация. О, като най-силните очила на света? Какво? Какво се учила? Нещо като твоето и виждаш неща. Защо го знам?